И добре дошли отново в ESTV Находки от Казана. Днешният епизод е изцяло бонусен за хората, които колекционират и събират часовници. Кадрите са направени в зората на създаването на моят канал, така че моля да ме извините за лошото качество и за липсата на фокус върху отделните часовници. В видеото ще видите стартовите цени, на които се продават скъпите часовници и няколко мои малки покупки. Да започваме. Някакви книги? Това колко струва? Това е 30. Да толкова му цената? Как е направила кръгче. А радото на каква цена? Да, бе, те са много произвеждани тия. А тия пръстенчета по колко са ти? Да виждам. Как си, бе, Благо? Да се кажи добре. А папито къде е? Няма го папа. Това колко струва? 80. А той е? 50. Благойчо, като некъв кореком си. Образнач. Имаме тия новите, които са. Се сменяем? Да. Да. Колко е той? 900 лева ще кажа. Другия го продава 1200 ли беше, кой беше?
80 лева. А колко е иначе това пиенето? Моля? На каква цена е? Алкохола. Да. Алкохола е 500 евро. Не, бъркал да пита нещо и тя бъркал. Нали мога да го погледна? Аз ще ви давам. Ще извинявате. Извинявайте, да. Иначе стара секундичка само. Барда е редичек между другото. Защото искам да погледна. Та Сергия нямаме. Гледам ги, че държат цена. Това ново омега ли? Или старата от предния път? Старата. Мисля, че Сваровски или какво. Нищо не върши. Цяло ми казвай цените, какви са им да... В принцип по 60 лева, ако се вземат от един нагоре, по 50 лева от това. 15 лева. За 10 мога ти го дам. Само се надива по почва. Това ме интересуваше какво. Какво е? Да, какво представлява? Ще излуня. Нали знаеш защо? Да, ма е незаконно, трябва да измери, трябва да е нафта или какво си изсърси. И тук съм на сергията на може би един от най-уважаваните търговци на Битака, с може би едни от най-хубавите часовници. Човек, експерт, от когото може да научите и ще научите много неща от света за винтича. Оставям да разгледате неговите часовници, като ще вкарам и цени към тях. А то колко струва? 700 лева. Това не се знае дали ще тръгне. Това е с големата машина, нали знаеш? И 48 часа работи. Да ти издират това ли? Това колко е хубаво. Сребро с позлат. И парите. 300 лева. Да, тук е бе. Бегате ли? Много рано бе. А по колко пари са? По 400 лева. Да, изписването, така ли трябва да има? Хубави са, не? И работят. Хубави са, ама... В море сме ръцвани. Късо е. Не става през... Това само става. През врата. Друго поколение. Това също влиза през врата. Това е 300 лева. Това е по-евтино. 138 грама също влиза през врата. Плътно е. Марта, утре че идваш ли? Нали? Утре, нали? За това ти казах. 600 лева. Ако не, ще ми върнеш. Марко не инвестира ли в такива? Той ще купува такива. Купувам. Айде. 73 лева като материал. Той си взима такива джунджурики. Инвестиционно. Това е 500 лева, но е кварц. Ало? Аз толкова много имам и не знам кога. Нищо бачно. Отида да те търси. А то на каква цена е? Не знам.
На каква цена? Кое? Този? Това е 500 лева. Няма. Благодаря ви, че изгледахте и този епизод от ASTV Находки от Казана. Следващият епизод излиза в петък или събота, така че очаквайте го, той ще бъде разнообразен както до сега. Напишете в коментарите, ако ви е харесал някой часовник и как намирате цените, скъпи ли са, високи ли са, отговарят ли на реалното и какво мислите като цяло. Чао!